Ще се възползвам от това, което каза госпожа Нинова. Ако се връщаме непрекъснато назад, ние можем също да даваме примери. Надали е конструктивно, надали е добро. Тук съм солидарен с нея. В ситуацията, в която бяхме всички ние след изборите, имаше за нас, поне като партия, един вариант да направим правителство. И това беше с нашите колеги, Обединени патриоти. Направихме го. Хубаво, че тук и господин Сидеров, и Валери Симеонов. Каракачанов е на границата със своя гръцки колега. Провеждат съвместно съседание. Десетина дена, може би, писахме програма или се разглеждахме как да съставим така правителството, че все пак всяка една от нашите партии да носи своята политическа отговорност и в същото време да може да работи в синхрон. Знаете от миналото, че това е изключително трудно да се постигне. Защото ако ние сме еднакви партии, всичките, тогава лесно ще се прави коалиция. Всичко ще е направено още в предизборната програма. Между другото, правя едно отклонение, че колегата Цветанов го видях. Все пак предизборната кампания мина. Колкото по-малко се обиждате и повече се опитате да направим нещо добро в следващата една година и да консолидираме усилия, а да не залагаме омраза, ще е полезно и за правителството, полезно и за парламента. Но всяка една от партиите представи първо министрите. Водихме дебати по тях. Някои от кандидатурите не бяха приети или от патриотите, или от нас. Търсихме други. Така че да намериме горе-долу консенсус. И изобщо не сме се старали по квоти или по проценти да ги пресмятаме, а да намериме възможно най-доброто, приемливо и за двете страни. По същия начин подходихме и към замминистрите. Мисля, че в момента създадохме добър синхрон. Напасваме работата на правителството и се надявам тези работодателски организации, с които сме в поне според мен прекрасни отношения, да успеем да ги убедим, че няма от какво да се притесняват.